фонтанче, на което ще спрем, защото там се хвърля монета, да се върнат в Монако. Ето сега тук отпред в медальон Алберт първи. Да. Значи ние сме печелившата група. То ще видим смяната. Няма да загубила група. И те ли ще стоят? Значи те се ще тръгнем погоре. Ето го Алберт. Алберт първи, който и там имаш и чиято идея се създава от емиграция. Иначе да ви разкажа пътю вървейки и за принцеса Грейс Кели. Тя е родена от Филаделфия, от Америка, в една голяма страна, земя. И когато идва тук в Монако, женейки се за принц Рение III, 56-та година, то тогава тя се чувства доста депресирана, доста неловко. Депресирана, тъй като виждате, Монако е съвсем мъничка територия. Тогава тя е била във вихъра на своята кариера, на своята известност, само че се налага да прекрати своята кариера, но за сметка на това пък започва най-хубавата роля, ролята на принцеса. В началото изолацията е доста трудна, но в последствие тя бързо се справя с изискванията на протокола и се превръща в една наистина много обичана принцеса. Много красива, много обичана. Снимката на Грейс Кели във всички за Шарлен сега. Знаете, предишната двама цели загива в автомобилна катастрофа 1982 година. Има различни версии за нейната смърт. Казва, че е била с малката дъщеря, с Тифани. Да, едната от тях казва, че е оцеляла. Друга пък версия свързва Грейс Кели с една секта, определена секта и така нататък, но така или иначе... Стефани е била малка. Доста нещастни драматичните това, смятате, че те са по някакъв начин грималдите обречени заради това, че преземат с хитри Монако, тъй като нещата се повтарят с едно от техните деца. Знаете, Алберт е наследника, Алберт II, а техните деца са принцеса Каролин и принцеса Стефани. Принцеса Каролин, по-голямата сестра, най-голямата сестра, всъщност, да. Най-голямата сестра, нейният мъж, нейният втори мъж, защото първи път тя е била женена за един такъв плейбой, който се изневяра доста публична. Тя се развежда с него. Жени се за Стефано Казиради, един крупен бизнесмен, който обаче умира тук в залива в Монако в катастрофа с скутер. Ето тук тази скулптура, с тези скулптури, модерни изкуство, изпълнена цялата градина. Тя се нарича Покана, а поканата е към влюбените. Да застанат по същия начин, както тези двама, и да се превърнат ето го и фонтанчето, в което се хвърля монетка, да се върне